Здравейте, приятели! Сега продължавам поредицата ми. Отварям старите ми фиджети, които бяха на тавана. В момента трябва да съм в кухнята, защото мама и тата са в стаята и правят там нещо. Тата гледа телевизия, мама пуска пръсункачка и ще е много шумно и няма да ме чувате. И сега бъркаме в торбата. Айде ще ви я покажа малко този път. Оп. Готово. Бъркам. Да знаете, аз в момента, докато бъркам, не гледам. И това. Знам, че е малко тъпо, но това е... изтеглихме това. Това е топка. Тази топка един път значи, майка ми каза, че до моето училище има един музей. И сестра ми, когато е била там, тя го е купила. Защото и аз съм бил там и съм виждал такива топки и мама ми каза, че сестра ми е купила тази топка от там. Той е планета топка. Земята. Добре, чао!